И здравейте всички, Бъкшот е тук и това е първият епизод на Minecraft Survival. И нека да започваме. Так. Бамбук. Аз ще го взема ти там. Не такова да го не трябва такова, няма смисъл. Взимай това. Вой. Бе, там търси такова обикновено дъб. Ей, пак може да го вземе за крафтинг, те има нещо. Сега ще е така. Ами овце. Вземи, ще убива. Крави много. Кравите може за такова. Аз ще взема всъщност само това дърво, защото ми трябва да направя каменни инструменти. Ще направя веднага. Не първи. Аз го направих. Не направим това. Пускай. Направям така. Не си прави меч. Що? За кравите? Не, дей си прави меч, като ти казвам. Бе, трябва да си направиш меч, ще го направя. Не го прави. Вече ги го направя. Не, аз не го. Къде ще е? Чакай, сопай. Виж ти какво е? Това ще е камен. Ниче не си свикнал на текстчер пак. Да. В принцип, меча не е такъв. Вземи айтем от каравата. От кравата не съм. Това прилича на чук. Виждаме го на текстчер пак. И той е чук. Що е чук? Глупо. Каменен чук. Каменен чук, да. Не мога да правя. Огромно. Деца ги изпадат. Умрях. Стил, брат. Аз ще взема камък да направим това. Камина и аз ще се въбиш. Здраво стана. Знаеш ли какво? Така или иначе тук сега ще търсим айтеми и така нататък. До сега, за сега тук ще ни бъде всичко. Да направя засажа бамбука да расте. Добре. Не засади вече. Те това бан не е само, че няма такива дървета като на нашата дървета, иначе... Пак е дърво. Колко вълна имаш? Много. Много е има такова. Ма ти не ги ли беше около юга? Няма смисъл. Ей, кул! Не знам. Ами нямам кирка.
Чакай, още една овцанка. Аз съм на вечеря. Какво? На половин хлопа съм. На половин. Да. Чакай, аз имам много ядено. Къде на Мейко? Ами, горе на върха съм. Още няма. Ще го горе. Да изям ли едно сурово? Давай яш. Да ти малко. Долу крафтинг тейбъл. Вари го вземи ти. Аз тук ще взема кола, че... Къде има фили? Къде? Вземи го, остави там бамбука и тук горе. Добре, някой ми писа скайп. Така, служи го тук. Там горе също има на върха. Какво? Кол. Добре. Радвам се. Виж каква яка къща си имам. За хвалебното при мен е такава. Така е. По-яко е. Това е реално ли? Чак. Да. Чакай. Ти на колко е това си? На колко бут? Не едно. Добре. Взимай. Взем ги си. Виж какво? Хорошо. Ти чупи камък, на ти кери. Аз ще видим кола. Остава ли, че го взема? С трудче. Казах, че ще вземеш това. Мисля, че няма купче. Аз съм точно на кола. Взех твой кола. Зайците пускаха кожа, нали? Знаеш обаче, тук се пак си намеш. Може като обикновената. А? Като обикновената е на толкова. Но хапа или глад? Каква? Какво? Не знам. Ми яш. Чакай сега, има сготвено. Къде сега? Значи изготвено направо. Не хапам да. Трябва ли кола? Слагай го направо в печка. Ще е много добро. Ако слезнеш да чупиш малко дърво, ще е добро. Е там има Какво? кол много. Някой. Има много колко много. Чупа смеч. То си навид.
Като за първо видео искам само да кажа, че няма да се снима само на Minecraft, снима и на други игри като Internet, League of Legends, само че обаче по-нататък ще снима и на други игри като нежна брат ми компютъра, той е до мен в момента е много глупав и му трябва преинсталация, ще се преинсталира и ще се изтеглят по други игри. В момента сме ограничени, ще се играят иначе и други игри като Smite, може би Dota 2 и някакви такива неща. Не, баш това не е. Така, искам да кажа, че това няма съм някакви сериозни видеа. Може би сега, като за първо видео в този в този профил, в този канал, не съм правил нищо, в смисъл, нито съм обработал клипа, нито нищо и клиповете всъщност ще бъдат доста дълги, сигурно към половин час, 40 минути. Надявам се някой да не му пречи, пък ако му пречи, то повече че с секунди на мислене какво да се прави. Сега за 40 минути можем само да започнем къщата. Няма да обзавеждаме някаква така, няма да е много голяма. Ние първо ще направим една база и после ще започнем къщата. И ще слезнем в мината. Какво? За да се... Язди ли го? Да. О, мага, къде си? Тук съм. Не те виждам. Някъде, тъмата видях. Язди го. Не, динозавър. Аз имах чувството, че кокошката ръководеше всичко. Аз имам долни къщи. Почваме да строим къщи. Ще бъде камък. Тя ще бъде база някаква. По-нататък, понеже това не е сървър, който е направен, ми е LAN сървър, понеже аз съм на настолен на компютър на брат ми, на лаптоп и сме един до друг. И може би след това ще направя някакъв сървър, в който ще се приемат хора с кандидатури. Ще има плагини като SetHome, може би SetHome ще има, Spawn. Ще снимам 2 епизода, така да се каже, с приемане на кандидатури и ще видим който стои хубаво, може да си разменим скайпа и да ни помогне да строим, може да направим някакъв билдър за 2 епизода, може би, за да ни помага да направим примерно спауна или някакъв, да кажем някакъв лаб, какъвто и да е, може би джъмп или така нататък. Не, това вече е лесно, ама за спауна предполагам, че ще е доста голям, предположение, че ако на всяка кандидатура, за всеки епизод пускам кандидатури, която ще снима сигурно по един път в седмицата или 2 пъти, може би. Сигурно ще снимам сутринта или примерно ще снимам събота, ще обработвам клипа вечерта. Опа, ще ми се клипта. И след това ще снимам пак в неделята. И няма да качвам клипа ми, ще го обработя другата събота и ще снимам веднага клипа. И така, кръгова. Защото в момента снимаме, не знам, може ли ми кажеш кои септември сме? 12. Добре, да кажем, че сме 12 септември. 12. Добре, кажи. От 12 септември ни е... 15 септември, мисля, че сещате какво имам предвид. Затова... Опа, колко мало. Да. Аз трябваше следно за да го обаче. Аз направих дори такова. Не будиш по-града. Майка ти теба. Опа. Между другото няма да има цензура във видеото. Може да чуете как рейтвам. Много. И ако чуете блъскане, не е от вашите, от мене по клавиатурата.
Както и да е. И да ви кажа, 15 септември за това ще снимам само събота и неделя, иначе лятото в началото на лятото снимахме почти всеки ден с брат ми, обаче в стария канал. Затова, мисля сега, точно след този клип ще снимам още един, обаче ще бъде на някъде друга на интернет, може би. Не на интернет ще бъде. На интернет. Няма спомня сега. Как ще иде и затова може да давате предложения в коментарите под клиповете какво искате от нас, да давате идеи какво да построим. Опа, ще има скелет. Какво да построим, на какво да снимаме, може да дадете идеи за игри и така нататък. Между другото се извинявам, че в момента няма видеокамера, която снима и мен и играта съответно. Просто нямам камера временно. Както казах, съм на настолен компютър. Иначе... да, разбирате какво ще да кажа, сега да играем. После ще ви подърдора още. Ще има да спиш много. Нещо печели се. Аре да спим. Ще се направим. Гъс, аре да спиме, бе. Чакай да спиш! Буден! Ой, второто си... Не! Не ти се виждат краката, като спиш. Колко. Всъщност мисля тук да направим малката база, само че да се направи кирка. Имам дърво, много дърво. Ясно. Ма само че ще бъде от камък. Не ми се занимава иначе. Има 49 дърво, да направим малка база. Ма си много. Така мисля да бъде на етажи, смисъл. Тук ще примерно ще изглада сега. И ще Само го... да се направя кирка и ще ясно. И така, и ще има стълби към там. Към там, да. Само да си видим чигностите. Така. Спреш? Ота! Какво? Малко съм. Ами защо не ядеш? Ям. Имаш още айтем. Къде? Там, пържоли и така нататък. О, чули. Какво има? Значи 19 кола имам. Какъв съм готин сега. Уоу. Не, тъживам. Пак много. Значи изкопай още едно надолу. Що? Така ще видиш това. Мисля направо тук да ни е хем базата, хем къща, просто ще бъде... Отделни етажи. Да, в смисъл базата ще бъде горе там, той крафтинг рума. Където печки и така нататък. Значи, това не го чупи! Добре, спря се. Така че сега ще направим нещо. Докъде чупиш? До там чупиш. Така и тук, до тук. Така. Докъде че ти да чупа и до тук. Така бе човек, виж ма, аз съм ти отбелязал. Аз ще си чупа друго. Да. А защо да го чупим тук така? Кое? Защо да чупим още едно надолу? Така, защото да бъде по така. Не един вид. Защото да се качва направо на долу. Ако виж по тай, вижте. Ало.
Глупави хора. Пак са 50 и нещо е гледа, добре. Добре. Ловик, аз се качвам тук. Тук ще го видим сега. Не става. Тук така ще го видим. Защо не го направиш вместо да е така да изглежда? Направо да ми направиш е така и да скочим. Така съм искал. Айде да почвам с него, значи. Чакай малко. Тук ще има някаква симетрия. Само че... Какви са? Що да е? Види от това да. Аз ще пусна малко камък да се пече, че има някакви идея. Какво? Ще пусна камък да се пече. Айде. Да почвам стените. Чакай още малко. Така. Добре. И ще ми трябваше камък. Давайте го служи. Така вече ми хареса. Да. Ами за стълбищата ми гледа на къщата ми това. Стълбището ще е яко. Тия неща тук не ми трябват. Кои? Крафтинг тейбъл няма да бъде така обаче. Леглата къде са? Кажа къде. Леглата ги взех. И печката няма да бъде тук. Я всъщност... Не, печката ще бъде тук. Остави си крафтинг тейбъл. Не, аз не за друго, я ми дай камък. Колко? Не го фърли на стълбите. Колко искаш? Е тук. Фърляй. Стои още да запълниш. Я си имам 30. Супер е така. Ой. Петли... Пета и печбът. Аз почвам стените равно. Да, обичам по много печи. Така. Не, чакай бе. Тук ще бъде всъщност така. Така. Нека да се качваме. Така и тук мисля да има два честа. Или тук да не направо, направо крафтинг. Не, тук ще бъде затворено. Ще бъде глухо. Я направи още един крафтинг тейбъл. Не, аз ще направя. Така. Това. Мисля така да бъде. Да, чудете мисля. Така ме радва. Що? Да ми се чудат, нека ми се чудят хората. Направи от тук земята от често вече. Не. Това ще бъде. Чакай бе. Но тук направя дигнем стената, после ще видим ще бъде. Какво ще го мисля и аз? Как да е дрима? Айде де. Много. Тук мисля да направим ограда или тук ще... Не, на мен ще направя това. Тук макар ще чупа докато ми се върти. Аз имам. Ти един. Ще мога да го построя. Си радваш ме тук да се направи. Защо не направи стените върху печката? Стените върху печката. Не.
съм решил. Чай, знаеш какво е така на добре? Тук ще има нещо, ама не знам какво още. Нещо, не знам към нещо сега. Между другото, ще има и за такива, които са байкъри и така нататък. Имаме и друг канал, който се качват клипове на примерно как скачваме. Ние, понеже сме от Плевен, които скачваме, и имаме едно нещо наречено дроп. В момента са минути, секунди на мислене. Имаме едно нещо наречено дроп, от което се качваме там, спускаме го, има и скачаме. Та, както и да е, това може би ще бъде в описанието или в някой друг клип. В момента ви говорих много днес. Така че сега да играем. Ох, майка. Сега да играем. Добре, значи навсякъде, където псувам в някои от тъглите, ще пише цензура. Да не кажете, че съм нецензуриран. Просто понякога съм нерва. Това направо го замества. С къбърста. Чупа го, това съм къбърста на шукливския. Ела да го чупи. Шукливския. Шукливския. Добре, че имам много дърво. Чакай, аз имам камък направо на този камък. Добре, вече изсвикнах на тази къща. Аз ще направя всъщност ето така и така. Аз правя тази такова. Не съм точно много. Направих две, значи. Какво точно? Дай ми едната направо. Между другото, има една друга игра, на която също ще снимаме. Сигурно. Играта се казва Terra. Може да напишете, в смисъл напишете Terra. Какво да кажа? Примерно Terra Donut, то ще ви изрезне трейлера на самата игра. Някаква смесица между World of Warcraft и, да кажем, Лига. Ама не съм много сигурен. Как се даде смисъл, нещо подобно. Играта е доста интересна. Зарибяваща е. Пак е същия смисъл. Стратегия и победа. Да, пак е с отбор. Не е с отбор. Имаш да изпълняваш question, мисля, човек. Как си е? Question. Мисъл, някаква мисъл. Ще ми камъка, добре, насред каменния банан и ми свърши това. Да, камък. Сега ще почна да копаем в мината, искам да намерим Iron и още в този епизод, аз не знам колко време снимам. Добре, сме си на минути. Как се гледа? Не знам колко се ми е тази добре. Искаш да открим дома? Да кажем поне да стигнем до 12-то ниво и там да... Тоест, обсидиан, ако намерим, ще е добре. Значи трябват ни 5 дъма. Ами 2 за enchanting table и 3 за диамантена кирка, защото да щупим с нещо обсидиан. Па може и да пробваме ония бък с това за безкрайния даймонд, сещаш ли се? Да, не. Искаш ли? Ще пробваме. Само трябва да направим изстрелачката. И трябва ни още по-редстоун. И мога на храна ще не знаеш как се... Чакай бе, тук за какво го направи така? Тук ще има
Тук ще има още една стая. Не, горе ще бъде стаята. Тук е така. Не тук. Тук е така, ще има стая. Мисъл, тераса стая. Ще продължим напреде защото тук не го затваря. И от някъде ще ни е входа. За тук ни се получава нещо сполучливо. Не е толкова зле. Не. Аз исках нещо такова да направя. Виждаме голяма къща. Да, тя ще бъде голяма. Много голяма. Чакай, колко купчета? Много малко. Ого, да си направим мина за камък и за айрон. Камък имаме. Това навсякъде при нас. Защото всеко не сме камен да. Секунди за намислене какво да направя. Всъщност може би това ще го направя като хол. Тук ще направя... Може да обзаведем като гледам за колко се решите, за няма и като Добре, как се иде, само ще направя нещо. Така, 8. Тук си прецака от всяка рана. Ти си казал аз какво съм прецакал и какво не съм прецакал. Бегато. Как ги направи тази картина? Лесно се прави. И това е искаш да е картина. Ами някой, която взема тук място. Не, мога да взема това. Ти си казал, че не може. Мен ще ме крещаш. Няма толкова голяма картина. Изчезна ми картината. Да кажем, че ще бъде така. Тук ще щупа, защото да направим нещо. Давай, майка. Това телевизор ли е? Да. И това. Да го направи по-голям по принцип. Защото няма да е симетрично, иначе щях. Нали казваш, че няма толкова голяма картина. Не отвънка да е от айрон. В айрон, бе. Да, айрон. Нормално ли си е? Вижте ме. В айрон купчета. И трябва да намери плочи и такова. За какво? Някакво близкото ми. Добре, правим всекидневната тавана и спираме това. Така. Трябва да измисля някое име на поредицата. Мисля да се казва Summer Survival. Не е така. Brothers Survival. Да, така ще бъде. Как? Brothers Survival. Нали сме и брат, бе, глум? Знам, не. Да оставиш и да не знаеш. Брат. Яла тук довърши. Къде? Я много кола. Ми трябва кола ти. Нямам и дърво. Щупи го просто, всичкото го щупи, ако се наслага. Колко мога да наслага? Нищо не наслагам, имах 3. И аз имам само. Добре, ще направя всъщност тавана. И какво ще ми бъде това? Ще бъде изобщо. Но ми трябва келпи за това. Бомби, Чакай малко. ефи. Къде? Щупия то гъс го щупи тогава.
заправите разстъпници. Чай. Искаш ли? Водещето е. Само тия. Хочу нещо да правя. Нещо това. Да, камък. Аз имам камък. Мисля, че това е. Не си имам камък. Сталка. Има много водни цялото разпълва. Камъка е готова в пеща. Колко е нас? Знаеш ли какво? Камък. Да, бе. Къде си? Горе. Чакай. Хвърляй го цели. Да това е доста. Запаквам си те. Така. Нещо не да ти запаша. Значи, знаеш какво? Тук ще направя тераса в този епизод. Мисля, само ще направя платформата и спирам. Не ми стигат Какво не ти стои? 6. Камък? Колко? Вече 42. Вътре тук. Сега направи ми кил. Айде, направи си бе, ако не трябва. Значи направя. Не съм. Трябва после. Само не после, защото да знаете, няма да се играе извън снимачно време, така да се каже. Защото някои хора казват, че се читва и така нататък. При положение, че аз нямам толкова... Аз дори нямам интерес към това. Аз предпочитам да го направя сам и да се радвам, че съм го направил така, отколкото читнах, направих го, станах на Game Mode 1 и сега ще го покажа на хората. Нека го покажа. Значи, то и аз бях така доскоро. Примерно, гледам някой, няма да казвам кой, защото имаше един, обаче на него бих му казал името, само че не го знам, как се казваше. Той снимаше, правеше някаква мизерна къща, сигурно 4 епизода, която е 2 пъти по-малка от тази, дори вътре не е обзаведена. На трети? Не, обаче и извън снимачно време правеше повечето неща, което мен ме дразнеше лично. И затова аз... Какво? Не стига едно кол. За какво? Човек, 42 кол ти дадох. Еми, запълвам по 20, да. Ще запълваш. Чакай.
Чакай. Не ми стига добре. Две коди. Две коди. Всъщност това ще бъде вход. Поред мен това трябва да бъде вход. Да, защото вече си почнах да си играме. Значи, какво ми трябваше? Код. Ако съм имал, ще я ти дам. Да. Не, зомбите ще умрат от мен. Зомбита няма сега. Ага, това не. Само дето скелет всичко му бие. Така сега ще видите... Търся едно коло. Ето го коло. Така можеш ли да се сетиш? Нападна беше. Мисля, че ще пусна в стената. Тъпо сам. Телепортнах се бързо, трябва да си намеря айтемите. Качвах планина. Дай там, не. Това е за да не ме вали. Какво? Не съм си говоря. Не, това тук. Да, тръгнах на там. Не се ще много високо. Просто паднах. Не трябва да падна пак. Това някой друг път ще го чиста. Сега не ми се занимава. Специално сега. Или огледайте какво е яко така. Мен ме радва много. Какво точно? Едно, там. Така. Не, това е. Направо да събера много. Няма какво да се обясня. Да събера само 5. Майка. Цензура. Май цензура. Падна ли, бе? Падна. Как си го представя за следващото видео? Ще го видиш. Добре, това в момента с секунди на мислене. Добре. Мисля, че сетих. Така. А тук слагам така. Значи това всичко трябва да бъде така, надолу. Само че... И си така... изгуби къщата. Айтемите взели си? Тъпо аз си значи. Не. Ти, според мен, според мен. За кое, бе? Да се телепортнеш? Да се телепортнеш? Това е чит. Бе, чит, къс. Преди малко се телепортна до мен. Чиста. Не, вярно. Ето, виждам. Абе, да се читнеш. Я Знам, ще ми бъде трудно. Аз се телепортвай. Само тъпа. Това го направя, дева, неговата майка. Бега тук. Не, по-бързина си го направил. Направя съм на вкус. Добре, това ще го прави някой друг път. Така, това за сега. Добре. Ела сега, вътре. Ела тука. Виж къде. Вижда къде си.
нас. Ела навън. Телевизора ни се щупи. Какво? За какво го щупи? Не съм. Ела. Не е фен. Добре, застани така, застани. Така, бе, чакай бе. Има телевизор тук, аз го виждам. Сега няма телевизор. Да. Текфе. Ма не, А? ма не е такава. Какво такова? Симетрична. Не, тишка да. Имаме с плазма пък. Нали? Мерси. Нещо? Що ти благодаря? Липсвата му ще да право по целия такова с пакли. И само спести малко паклички. Коли. Я гледай така. Какво сега? Ооо, плазма. Ами аз къде да ги сложа тези пакли? И запусти, изчакай ме. Добре, ела всъщност е тук е така. Каква картина си ги направи? Ела тук бе. Да. Следвай. Тук така. Гледай на там. Клякай. Искам да се види така. ОМГ. Какво? ОМГ. Какво е? О, бой. Добре. Какво правиш? И това е краят на първия клип Brothers Survivors. Довиждане от нас. И вие бяхте с Бъкшот.